Привет! Започвам от това видео сега, тъй като след това че ще се забравя, че ще забравя. Идеята, която имам за видеа, които искам да качвам, искам да започна от сега. По същия начин, по който като започнах да си водя дневник за нещата. Някакси го усетих тогава като правилен момент да напиша първия си блог. Не знам както искате да го наричате. В момента вървам по тези стълби страшни. Кучетата ми са отвън. Който не знае какво да разбирам под кучета. Това са ми пръстите на краката. Нося сандали за първи път този сезон. Отворихме сезона най-сетне в Дания. Това е много трудно да бъде казано преди юли месец, I guess. Навън е наистина топло, което много ме радва. В същото време не ми пука особено, защото утре заминавам за Албания, където е 30 градуса. Така че да, ще е топло така или иначе. С каква идея е този клип? Просто да започна да качвам отново в YouTube и not necessarily да знам нещо, което да желая да бъде хора да го гледат или да бъде енгейджвано. Разбира се, всеки, който иска да енгейджва с това и да се свързва с мен по някакъв начин или усеща, че нещата, за които ще говоря, са му близки, е повече добре дошъл да го прави. Да, това е интрото, доста хаотично, но мисля, че този канал генерално ще бъде хаотичен. Може би даден момент ще започна да правя друг тип видеа. Предполагам, ще разберем в бъдещето. Но за момента планът е общо взето да качвам неща, видеа, малко като set points. Мисля, че така му се вика. Мисля, че схващаме каква ми е идеята. Да, много се виждам в момента. Просто да си следя развитието, което не смятам, че ще бъде линейно. Това е ясно. Окей, не е ясно. За мен е ясно, за останалите не е нужно да бъде ясно. Но да, нямам планове да бъде линейно генерално това развитие. Защото просто съм забелязала, че то никога не е. Както си мисля, аз съм на толкова по-добро място с преди, то просто е различно място. И успявам да извлека позитиви, не задължително означава, че съм много по-развита. Може би, нали, надявам се, че мозъка ми, фронталния кортекс, или както му се вика там на български, се развива. И все пак. Да. Просто искам да се връщам назад към тези видеа и да си казвам, вау, нещата толкова са се променили. Всичко е толкова по-различно. Помня, когато бях, бях в този стадий на живота си и си мислех това и това и това, а сега мисля това и това и това. Или пък, да, просто интересни разсъждения да си правя аз сама за себе си потенциално. И след години, това според мен е много хубаво, да имаш някаква информация за себе си, така да говориш е много по-различно, отколкото да пишеш, защото това, което съм забелязала е, препрочитайки неща от дневника си преди още няма година, откакто съм го започнала този дневник, но сещам се как съм се чувствала, но мисля, че би било много по-чист
образ, ако е било записано на видео. И също така тествам колко реално ми пука да споделям лични неща за живота си. Мисля колко дълбоко е всъщност. И колко трябва да ми пука. И, нали, с какво реално съм окей. Няма прекалено много да си бутам границите. Между другото искам да оценим колко добре съм си направила с колите. Имайки предвид, че използвам контур от много малко време. Може би ще бъде по-добре да бъде светната една от лампите, за да не се кюрасва никой. Нито аз, нито вие. Така, ще говоря за неща, които в момента усещам. В момента се боря пред някакви екзистенциални мисли, разсъждения. И ще видим как мисля над живота след време. Защото имам чувството, че ще има промени. Аз, ако се върна назад към видеята, които съм правила, едно от първите видеа, които качвах, не едно от първите, малко по-нататък, когато всъщност дойдох в Дания, бях доста в някакъв еуфоричен муд, където наистина бях като вау! Има толкова много от света, което не съм я представила, че има. И в момента е някакво сетнато вече и ми става ясно, че има много повече неща. Просто е интересно, защото всеки път ме изненадва до някаква степен, но сега е някакво по-такова чувство. Това е ново, това е нещо ново, това е нещо, което до сега не съм усещала, това е нещо, което не съм предполагала, че мога да усетя или да забележа нещо, което до сега не съм забелязвала. Според мен живота ще продължава да бъде така. Не искам да съм този тип баба, която да смята, че знае всичко. Или не знам, да говоря с по-млади хора и да съм като ти като млад си такъв. Това много ме напряга. Шефът ми в виетнамския ресторант, в който работя, той е един виетнамец, който е роден в Дания, но е живял и в Виетнам. И казва интересни неща, обаче самоуверието, което има докато ми ги говори тези работи, малко ме дразни, защото той винаги е като аз като бях млад, ти като си млада, всички млади, генерализация. По принцип съм съгласна с някои генерализации, нали, стига да осъзнаваш, че правиш тази генерализация през специфична призма, която не смятам, че той всъщност усеща. Това да смяташ, че можеш да прочетеш всички, просто е скандално. Всеки човек е човек, свой собствен и така нататък. Но да. В каква фаза от живота си съм в момента? Както много често се случва, аз за сега съм успяла някакси... Имам някакво мнение за това как всичко, което усещаме до някаква степен на цикли, всичко се преповтаря като чувства. Предполагам, че 20-те години ще преминат по този начин. В смисъл това объркване, което усещаш много често, някакви конфузни ситуации, не си сигурен как да реагираш в една ситуация, дори да ни те напомня на друга. Почва да ти става ясно, че тези патърни, които виждаш, не задължително са патърни. Това звучи много странно и парадоксално. Какво имам предвид по това? Просто примерно имаш ситуация, която ти напомня на предна ситуация, трябва да хендълнеш някакъв конфликт. И смяташ, че това, което си научил от предна ситуация, реално ще ти помогне, но това не е така задължително. Може да отговаря на това, което вътрешно си чувствал. В смисъл как да се справиш ти вътрешно с този конфликт или с тази ситуация, нали, начин по който
ще го направи по-лесно за теб да продължиш напред. Обаче това не означава, че трябва да реагираш по същия начин с другия човек или другите хора. Но да, идеята ми е, че тези цикли не мисля, че мога да го нарека това порочен кръг, така ми излезе в главата, но по-скоро да, мисля, че цикли е добър термин. Просто се преповтарят. И то е интересно, защото в момента, в който успееш до някаква степен да го схванеш, че емоциите, които усещаш, дори тези, които са по-нови, са подобни едни на други. Обаче също време това не означава, че трябва по някакъв начин да ги дисрегардваш като важни. Просто да не ти... Да не те стресира прекалено много, може би. Макар че не мисля, че можеш супер много да го фиксираш този стрес. Някакси не вярвам, че аз лично бих могла да го лимитирам до такава степен стресът от не знам, някакви ситуации, които не съм напълно сигурна как да се справям с тях. Но по-лесно маневрираш тези ситуации в момента, в който си дадеш сметка, че е нормално да минаш през тях и да ти се случват и че ще продължат да се случват и ще продължаваш да минаш през тях. В фаза от живота си съм, в която университета вече приключи слабо. Утре трябва да върна книга, която се забравям в библиотеката за тъпия ми проект, който най-сетне приключи. Аз им, че ще имам PTSD от този проект. Но приключи, няма значение. И аз към края на този проект и към края на семестъра бях адски burned out. В допълнение с това се занимавах с един италианец, който това е всъщност съвсем различна история, за която може би ще разкажа в друго видео, защото според мен е интересно да се види. Да се чуе това преживяване. Но се занимавах с този италианец, който в крайна сметка се оказа, че въобще не сме един за друг. И точно тогава бяхме приключили, така да аз приключих нещата и същото време с университета имах супер много неща, в работата почнаха ми дават супер много смени и аз знаех къде се намирам и същото време исках да се развивам в пеенето, тъй като започнах да се занимавам с пеене няколко месеца, тъй като ми беше детска мечта. Все още съм много новак и всеки път е стресиращо и още е стресиращо като начална фаза, когато влизаш в нещо и искаш да задобряваш, обаче нямаш достатъчно време и постоянно ежедневието ти е описано от тези чувства на това, че буквално денят ти минава през пръстите, като пясък. И че не можеш да го хванеш, не можеш да го държиш, не можеш да му се насладиш. Аз им чуш, че голяма част от времето, последните месеци просто мина и така. И това също е супер объркващо. Как да маневрираш така, че да успяваш да се справиш всички неща и допълнителни неща да се справиш. И това да си само дисциплиниран става все по-трудно. Никой не ти казва това нещо. Обаче аз им чувството, че това, нали, индивидуално е, но предполагам, че има част от населението хора като мен, които минават през 20-те си и точно това нещо усещат, че само дисциплината става ми по-трудно, отколкото като бях тинейджърка. Това е скандално. По-трудно успявам да се накарам да върша неща или да се накарам да не върша неща. Много е странно. Все едно пренаучаваш ни същи уроци, обаче по различни начини. Под различни ъгли виждаш някакъв проблем, който преди си имал подобен проблем. Разбрахме се, че няма да верифицираме това с патърните. Много е странно, да. Това е много интересно.
Бях в този много жесток бърнаут и в момента се опитвам... Не знам какво правя. Всъщност аз не знам какво правя. Преди около месец и нещо реших да си букна някъде почивка, защото наистина има нуждата да издишам малко, да отдъхна малко. И между другото, утре всъщност заминавам за Албания. Исках да си отида в България. Билетите са прекалено, в смисъл, то е скандално колко са скъпи. Двата ми билета отиване и връщане ще ми излязат общо взето целият престой за 2 седмици в Албания. Плюс билетите. То е скандално. Идеята ми е, че в момента всъщност не съм особено... Юпи! Каза въпрос за тая почивка, защото честно казано, дори да ги имах тези 2 седмици, просто стоя вкъщи. Не да си стоя вкъщи, да си върша неща, пак щях да се насладя. Малко без работа. Просто да си почина малко. Да си отдъхна. От всичко. Но мисля, че все пак бих могла да се насладя на тези 2 седмици в Албания. Надявам се, че няма да е супер лудо това пътешествие. Има някакви интересни неща. Някакси така съм си го сложила в ума, че ще има някаква промяна, докато съм в Албания. Нещо ще осъзная, което да ми даде. И да се чувствам по-добре, като се прибера. И то може да е само почивката. Може да е повече да успея да се допра до себе си. Защото в един момент е така, като живееш със себе си, нали, като свикнеш, че си преместил си се, примерно, вече не живееш с никой друг, освен със себе си. Нали, има съквартиранти. Те не се бъде чак толкова. Някак си спираш да си даваш толкова много внимание. Поне това е моят личен опит. Имам чувството, че в момента, в които оставам сама, някъде на друго място, все едно сама трябва да си комуникирам с себе си, нали, окей, как да се движа в тази ситуация, какво да правя. Да. Така че мисля, че това може да ми бъде дадено. Със сигурност, както казах, не съм особено excited, но все пак вярвам, че ще си прекарам добре. Джамовете, на които ходя, там където свирят музикантите, с които вече се познавам, по-голямата част от тях, с някои сме приятели, не са ми вече толкова интересни от гледна точка на това, на драмата, защото в момента, в който ти влезеш в едно ново общество с хора на твоята възраст, да знам, пола, който харесваш, и ти си от пола, който тази група харесва, има атрактивни хора и ти самия си атрактивен, се случват някакви неща. Обаче в началото главно. След това почвате да свиквате. Ни за други не е толкова интересно. Но това, което ме кефи е, че все пак имам желанието да ходя заради музиката също и все още имам желанието да развивам гласа си, защото особено, нали, в самото начало не бях напълно сигурна дали не беше повече желанието да се интегрирам в някакво общество или просто, нали, желанието да имам нещо интересно в живота си. Но се оказва, че наистина успявам да си докажа, че е музиката. Това, което ме привлича най-много. Да. Това също е част, която ми е интересна на къде ще тръгне, в каква насока. Влязох в банда, алтернативна рок банда с италианци главно, които са на по 40 и нещо. Това също е доста интересно. Ма някакви мега... не знам каква е думата за хора, които някакво маняци на тема музика. В смисъл, тия хора със сигурно слушат много, много повече музика от мен. Но
по-скоро жанра, който харесва. В смисъл, рок, алтернативен рок, така нататък, метал. Но няма значение. Ще видим това в каква насока ще тръгне. Тъй като планът е потенциално до септември месец да сме издали няколко парчета и да почнем да ходим на места. Би било много готино. Абсолютно би било много готино. Всъщност, главната причина, поради която тръгнах да го правя това нещо, е защото смятам, че ще ми даде със сигурност някакъв опит, който ще ми помогне в това да развия собствените си и гласови умения, но и генерално други неща, свързани с това да излезеш да пееш на сцена. Макар че вече почвам да свиквам. Аз излизам, сама се бутам да пея едни и същи песни и опитвам се да уча и нови, но да. Това е отделна тема с джамовете. Може би ще направя отделен клип за това, защото е много интересно как аз просто почнах да правя нещо, което до сега не съм вършила. Вършила съм само като бях малка и смисъл да пея и то не съм получавала никаква подкрепа за това. И просто е така рандъмли преди няколко месеца да реша. Всъщност, ще се опитам да си развия гласа, хора. Да. Друго нещо, с което искам да се справям още по-добре е комплексите, които имам. Това, разбира се, е нещо, което всеки човек има до известна степен, иска да се бори до известна степен с... Но при мен са неща, които идват по-скоро от тинейджърска възраст, тъй като аз бях... В смисъл, аз като казвам, че съм била нърди и загубеняк, аз наистина бях загубенячка. Наистина. И още ми е трудно и още като бях тинейджър, в смисъл някак си успявах да се интегрирам с хора, обаче никога не беше до това ниво и винаги го имал този awkwardness. Бях супер, бях супер кринч. Аз също съм кринч, обаче бях много кринч, като бях тинейджърка и всъщност преди да стана тинейджърка, като бях дете и всяко дете е кринч и така нататък, но аз бях ултра екстра. В смисъл, аз след абсолютно всеки интеракшн се чувствах супер засрамена, независимо какво се случваше. И все още се опитвам да избягам от това. Интеграцията ми в това общество върви по-добре със сигурност, отколкото в началото, но ги имаше тези чувства и все още ги има. И имам една приятелка от Америка, която всъщност ще дойде с мен до Албания, но за съжаление се налага да се върне до Америка. Тя е певица и пее уникално и е много готин и слънчев човек. И аз покрай нея ми е много по-лесно да се интегрирам с музикантите, защото просто мога да излизам покрай нея. Те всички говорят на датски генерално. И е много awkward. Много е трудно просто да отида и да съм като хей хора, хайде да си говорите с мен. При нея беше много по-лесно. Не само защото тя нали, пее, но и защото е много по-отворен човек и си личи, че не е толкова. Аз още съм леко осъдителна. Това нещо ми личи и съм малко бичи. Но да, справяме се с това. Опитвам се да бъда по-отворена. Буквално това е. Това е нещото, към което продължавам да се стремя и смятам, че ще станала доста по-отворена. И ще продължавам в позитивния смисъл, надявам се. Макар че като се отваряш, разбира се, няма как само позитивни неща да има. Сега няма как само това да се очаква, но да. Друго нещо, което в момента е доста често част от мисловния ми процес е любовният ми живот. Тук ще ви камаутна и ще ви кажа, че никога през живота си не съм била във връзка. Била съм в едноседмична и половина или 2 седмична връзка, която не се брои просто. Или се брои. Зависи
кой пита и кой казва. Зависи аз как го приемам. Приемам ли го като връзка? Не мога да дам точен отговор, съжалявам, не мога да се вкарам в тази кутия, но нека кажем, че не съм била във връзка. Не съм усещала какво е наистина да имаш човек, с когото сте влюбени един от друг. Смея да твърдя, че аз съм била влюбвана. Аз съм се влюбвала, но не смея да твърдя, че човека или хората, в които съм се влюбвала, са били по същия начин, по който аз съм била влюбена. Аз не държа да е същия начин, но разбирате за какво говоря. Смисъл, силата на това влюбване, наистина влюбване не съм и усещала от среща. И ми е доста трудно да успявам. То пак е свързано с комплекси, но да успявам да приемам, че всъщност проблема не е в това, че аз заслужавам по-малко от това, което искам, просто че не съм намерила някой, който да ми дава това, което искам. Просто е трудно. И е много трудно. Трудно е, да. Много е трудно да продължаваш това нещо да си го мислиш, защото, нали, винаги го има някакво гласче. Дали не съм просто delusional, дали не изискам просто прекалено много. Дали просто не съм... Какво беше тъпата брейнарът дума? Не е крукт. Не е кукт. Chopped. Дали просто не съм chopped? И просто трябва да го приема и да спра да съм делюжена на същото време другото кое, което е не. Дори и да беше chopped, което не е вярно, но дори и да беше chopped, ти трябва да смяташ, че не си, защото има много хора, които, нека кажем, нали, обективно не са чак толкова атрактивни, които си хаващат от хора, които са обективно по-атрактивни, нека кажем, и са в щастливи връзки, така да така. Не е това проблема. Дори да бях грозна. Не, тук сега... Това са някакви лъжи. Защото има нива на това. Не мога да кажа, че е щяло да ми бъде точно толкова лесно, ако бях, примерно, не знам, по-неатрактивно обективно. Не знам. Това е съвсем различна тема. Но в момента аз не се прешвам по никакъв начин да говоря само за едно нещо. Тук си давам цялата свобода на света да си говоря за каквото си искам. Каквито проблеми имам, за тях ще говоря. 27 минути, който искаш, ще слуша. На който му е скучно, най-вероятно на мен в даден момент, просто ще го рекапвам това видео и съм като да. Много искам да пиша повече. Наистина вярвам, че... То проблема е, че толкова много вярвам, че мога да пиша и че наистина да се справям, тъй като преди много учители са ми казвали, че мога да пиша, печелила съм конкурс, национален, И някакси го вярвам, някакво съм като хора. Аз, ако искам, мога да съм някакво бестселинг писател, ама не от типа Колин Холвър ли? Какво беше? Колин. Не знам как се произнася. Мога да си представя името. Знаете за кого говоря? Или там, как ми се викаше? Фейри... Сещаме се за какво говоря. Не говоря за този тип. Смисъл, аз смятам, че мога да пиша много интересни неща и много добри перспективи да дам. И нищо не правя. Сега си казвам, аз ще напиша тази книга, за която имам идея от вече не знам колко време. В която ще вкарам всички мисли, които в момента имам. И се опитвам да се държа за тях. И съм като, тази мисъл е много добра за книгата. Тази мисъл е много добра за книгата. И нищо никъде не си записвам. И просто си вярвам, така, че след 5 години ще помня за какво съм си мислила и чувствата, които съм усещала. Трябва да започна да пиша
генерално нищо лошо няма да се случи, просто знам, че от страх, че някакво какво, ако тръгна да пише и не е много добро. Мисля, какво правим? Ето всичко е в опита. По начин, по който е пеенето. Правенето на упражнения всеки ден. Това нещо много ти променя нещата. Светът ти променя. Каквато и насоченост да имаш, с каквото и да искаш да се занимаваш, колкото повече опит събираш, толкова по-добър ставаш в него. Да, все пак вярвам, че има някакъв натурален талант. Но това е много малка част, ако ти не го развиваш технически. И това го знам. Ама искам и да рисувам повече. И същото, абсолютно същото нещо, което се отнася за пеенето и за писането, се отнася и за рисуването. Искам да ходя на фитнес. Същата самодисциплина, за която говоря аз, хора, той скандално, аз отивам в фитнеса и не искам по никакъв начин да се пушвам. Айде, пушвам се до някаква известна степен, но нищо общо за това. В смисъл, аз само като се сета, какво животно бях. 12-ти клас. То беше скандално, като ходих на фитнес. Даже всъщност, 12 не е чак толкова, но 11-ти клас. Вау! Тя съм толкова подобна на тази моя версия, че все още им някакво адекватно тяло, защото толкова много се пушвах. Просто ми пука вече толкова много за това. А в същото време би било готино да се чувствам някакво яко. Аз изглеждам бая добре, но и същото време да го приемам и като нещо здравословно. Да ям по-здравословно също. Да чета повече би било найс. Честно казвам, не ми е един от най-големите приоритети в момента. Но да, просто нека да го като край да кажем, че просто искам скоростта да бъде намалена на дните ми, начина по който протичат. Искам повече спокойствие и така да си правя нещата, че в края на деня да се чувствам все едно. Деня е бил дълъг. Обаче е бил хубавата умора да усещам. Тази умора, дето усещах като бях на 12 и ходих на една конна база. Зимата, да чиста конете, да ги търся в планината. Умирам навън, обаче успявам и ям домати с сирене на ежедневна база и след това вечерите просто лягам и съм като вау. Този ден беше вау. Да. Всеки път, когато приключвах някакви влогове или блогове или каквото и да е, всеки път бях като искам промяна и някакво супер съм мотивирана, че нещата се променят. В момента не го чувствам това желание или искам всичко да се промени. Просто искам малко промяна и малко интересни неща и спокойствие. Това искам. Най-вероятно другото видео ще искам нещо друго. Някакви други неща ще се случват. Не знам. Объркана съм, обаче имам някакво спокойствие в това объркване. Не знам кой какво е разбрал от този рамбъл, дали някой въобще е останал до края на това видео, но ако сте, най-вероятно ще правя по не толкова хаотични видеа. Може би. Първо искам да се вкарам в този менталитет да качвам неща по-често. И както в това видео, да не мисля толкова за начина, по който се изразявам или да не използвам англицизми, защото някой ще ме нахейти и край света ще свърши. И да. Това е. И да не ми пука толкова всеки път, като се погледна, понеже правя някакви много странни, така, с едното око, с другото око, някакви неща правя с лицето си. Някакви expressions, дето малко ме фрикаутват.
Защото се едно виждам майка ми. И това не ми... Защото съм ги забелязвала в нея и съм като, ох, какво прави тази жена? И аз правя същите работи. Не напълно същите, поне, но пак. Да, моля ви, не дейте да ме хейтите, хора. Вече откликвам много по-добре на хейт. В смисъл, някакво не ми пука толкова със сигурност. Преди много, много ме удреше в сърцето. Но все още не съм много добра в това хора да ме критикуват. Не мога да приемам критика. Да знаете. Конструктивна, ако сте я дали по възможно най-деликатния начин, може и да я приема. И просто като, окей, да, така е. Да. Много е късно вече. Трябва да... Какво ще правя? Ще гледам The Office и ще ям сладолет сигурно. Но да. Трябва да приключим това видео. Ще се видим, хора. И ако някой също е workan и усеща някакви подобни неща, това, които аз съм усещала, моля ви, кажете. Да знам, че не съм единствена. Аз знам, че не съм. Аз знам. Но пак, готино е така да се свързваме покрай това. И да, ще се видим.